На планина с деца на речник е книга, която ще ви накара да разгледате походите с деца по нов и много по-мотивиращ начин. Тук авторът Владимир Сотиров дава подробни препоръки и рецепти, както и приложение с близо 40 различни варианта на еднодневни и няколко дневни екскурзии с различно ниво на трудност. А също споделя за премеждията си и ни засипва с необичайни, но весели истории и множество съвети за теми като какво да носите в багажа си и какво не, къде да отидете, когато познатите идеи и маршрути се изчерпят. Или колко дълги преходи може да предприемете с най-малките членове на семейството. На планина с деца, на речник наистина ще ви накара да повярвате, че ограниченията са само в нашите глави и ще ви убеди, че планината е не само достъпна за малките деца, но и бързо се превръща в тяхно любимо място.